Здравейте всички ти тупа, аз съм Вен, дай се на IKBZ. Това е клипче на Half-Life Bandit Maritime, господа. Едно невероятно клипче. Чай, забрави да те представиш си при мен. Тук при мен е Нати. Да, съм. И имам чувство, че си гудна супала. Да, си е. Ето, взех си малко вода да ми прекара по-бързо. Чай, къде си? Ето, ето, виждам те в момента ходиш. Този страхотен сексапилен мъжки скин. Да, преди беше женски, сега е мъжки. Всички сме с мъжки. Нищо така ще възбужиш гейовете. Това е Half-Life Dead Match, ако не съм казал вече, го казах. И да. В момента играем кооп. Ако не знаете какво. Да, кооп е, всички имат един отбор и цепиме разлога. Това бърда, бърда! Ей, къса ти е с бокуци, ей! Holy shit, мерси! Леле, той ще да ме убие, ако не беше ти. Това ми е работа. Добре, аз трябва да съм героя тук, де. Що не ми дадеш аз да съм герой, поне веднъж, де? Кой как се уреди, викаш? Оооо, убих го! Виждам те. Е, но аз ще ме виждаш. Гъргамел. Умрел. Умрел. На фазан. Внимавай! Някой ми пише. Внимавай! О, спасих ти живота! Благодаря ти. На пазани? Внимай! Колко да внимавам, те са на сяка, бе? Аре, брато, давай! Ай, бе, братото ги размачка, бе! Тук ще кажеш, че всички сме на Ледоли да пим бира. Тук ще кажеш, че всички сме на стадион Георгия с пароко, дами господа. Да, бе. Гъди стадион. Всеки стадион, аз съм трамвай. Ами, здрасти, кой трамвай си? 11 или 12? 12. Чудесен. И аз ще го... Всички знаем, че си... Няма как да е стадион Георгия. Всички знаем, че си 13... А, аз съм 13. На Сентро, опе. Оу, шит, прелетя камера в Акопле. Умри, о, съм убих се. Всички знаем, че си трамвай 19. Така че... Трамвай 19, не, як е трамвай, това е. Опе... Идват копелета, бе, ги прелитат, внимавай! Не стал беше много. О, шит! Оли шит! Стига сте прилитали, ей, бокуци! Няма как да ти спрем, бягай! Не знам кой съм аз, бе. Ще мърда, още мърда! Трябва да ги обрявам до последно. Ай, не знам. Ай, лиде, лиде, лиде. Ай, иска го въздуха да го целя, бе, защо не успя. Мъйдаш, не мъйдаш, а таки уда. Ти да ни закажеш, Идислав. О, умри, бе, копа на мърз. Оле, че ма следи, следи, ма. Нямам патри. Нямам патри. Те вече ми. Ха, Удия Звинкела. Познаваш ли го? Да, миналия мап беше по-готен. Само имах ми си жакузи. Ама нямаше много екшен. Това не беше етично, господин Иван. Ама аз хуцнах. Добре. Не съм се уригнал. Ааа, това ще ме убиве. Няма, е. Е, видя. Господине. Какво правите, господине?
Кашлям. Колко динек? Кой беше този? Собственик на някакъв отбор. На Локо Пловдив, не, не знам, съм сигурен. Почти не съм. Наумрел. На Бутан. Спини се. На те 11:30 вечерта. Абе да. Да бе. Честно е. Ти шо, колко мислиш? Аз не съм съгласила раницата. На пазан. Ти шо, колко часа мислиш, че? Не знам. 11:10. И ти как си знаеш така? О, няма повече тук. Няма, да. Какво е? Имам чувство, че тук има нещо много брутално. Ние май сме ги изтрепали. Не мога бутна кашона, това е тъп. Аз пак мога. Много горе. Аз не мога да се качвам горе, за. На свиркани. Еее, бахка не са закрещи. Давай се върнем от заеда. Кътка. Аз ще ли в базата да си хел на кръвта? Къде чуха всички? И аз с чудо, не, да няма някакъв портал или нещо подобно. О, виж, 24 фара и 4 умирания. Аха, ти имаш 10 умирания и 24 фара. Е, да, ама аз съм си жертва повече, така че. Воля те! Ама то обича. На пазани. И то гледам трепане на бухуцу, така, на разни бубулечки. Добре, верно, къде изчезнаха всички? Къде са всички, бе? Къде са? Ало, Гърция, фусиали сте, фусиали сте. Къде сте, бе, жалкари? Кура, сама, бе. Има някакъв пижет обикаля с мене и търси хората и той. Там скама нещо. О, асансор. Как? Къде? А, вече ти зави. Ааа, вияго асансьора. Holy shit, ето ме. Той ти ще пада. Сига, не може да каза в асансьора. Спокойно, я ще влезе в асансьора за теб. Кура, какво ме гледаш нагло? Обръщаш се към мен и ме гледаш някакво нагло. Аре, влизаме вътре всички. Кура, само бе. И къде ще ходим се? Не. А къде ли има съм своя папи? И лечи? До кой каш? Къде ли и апартамент и ява бала? Ха. Holy shit, това са най-гадните. Боболечка, ай, боболечка, ай, ай. Сега не е времето за това. За боболечка, ай. Да, право си. Ха, не, няма да ме ударите, аз съм Джон Сина, съжалявам. Прадня живот съм. Аз съм на прадня живот на една ми господа на стадиона. Аре, отварите вратичката, пера си. Аз си му трябва да съм по-надолу, ти не ме ползвам си върпа това. Имам чувството, че се намираме на националния стадион. На младежкия отбор по футбол. Аре, бе. Ей, бе. Качи се вътре. Вътре в това ли си? В... Аз умех.
Добре. Ще в момента сме се качили някой друг етаж, но аз... Не. Добре, сложи ми тази... Вътре в асансьора ли си, не ли си? Та-да-дан, та-да-дан, тан, та-да-дан. О, шит, тук сме. Чакай тук. Бързо! О, това е най-гадното мръсно копане. Тук ще ни е бът. О, аз съм над асансьора. Ето сте! Виж ме. Обърни се. Ето ме. О, чай, не може да се кача при тебе. Ето ме, ето ме, ето ме. Да, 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 точно. Ма чай ги изчакаме първо да, да се избият там, аз съм на пет кръг. Ега, ега. Аварийно ли се качиме? Не, не, аре, аз викам аварийно на горния етаж, ще се качим отгоре на асансьора, не отдолу, защото отдолу е прекалено. Че, нимай, нимай, нимай да те се струши. Ега. Така сме готини, ето сме, ето сме. Не, бързо. Ай, ва, не успя ли да дойш? Чай, ще изчакам. Чай, ще направим print screen за Steam нещо си. Можеш ли да дойш? Защо? Аре, в асансьорче. Аз спомня едно за едно училище. Асансьора беше забил на едно място. И ние го ритнахме и една чистачка вика, кой щупи асансьорче? Значи, нали, беше заседнал асансьор и ние бъснахме вратата много мощно, излезахме. И една чистачка вика, кой щупи асансьорче? Арде, аре слизай надолу, бе, слизай, бе, защо не слизай надолу това? Аре слизай! Кой е? Асансьор? Аре? Надолу, бе, асансьор, бе, аре, бе, надолу, бе! Ето, ето, бързо, бързо, иди! Чао, бе, тебе, защото няма. Тън-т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 ън. На третия етаж си, къде си? За тебе съм! А, добре, чек, чек, няма слизам. Че тъпни се назад, ако можеш. О, заседнах, така ми се струва. Не, а? Не е ли на друга страна, аз съм си орома, както искаш. Нема, нема лошо, какво? Аре, бързо, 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 ще хвърме. Ева, ева, аре, аре, бързо, отваря, отваря вратичката, копеле, аре да излизаме. Е, не, ууу, слава бога. Опитвам се това, съм базата. Тук какво правим? Те вече са го убили, това което трябва да го убили. Има някакви кутери, които трябва да ги трябва. Има ли? Сега ги виждам. О, шит, да, видях ги! Да, и това беше добра идея. Вместо се правя на герой.
Да скачем под гору, кушка. Всеки случай. Просто така просто тыч. Така на горния этаж кушкаш. Ты сейчас спал на то, что вера. Я такой найду. Окей, за что не анишь? Един спалмват се, мегли се, бокуци се. Отайки са си. Did I will stay tonight, Sunday. Аре? Дейте за кубовта сирена. Бум е, копеле! Бум! Е, кам се, бум! Поне убих един. Искаш сирена, нали? Не мога, защото ме боли гърло, не че се удоволствие. Няма ли да благодариш за подарка? Пред всички. Благодаря ти, искрено боли много. Те обичам, много те уважавам и ти си най-важното нещо в живота ми. Благодаря ти си, боли. Ето, чухте, дами и господа. И аз много ти благодаря за нещо ти. И аз много да обичам, да. Няма да ме убиеш, копеле! Умри! Няма таки екстри. Я, ето се, я съм тук. Кура, Сава, чекай. Курасана, бе! О, шит, това е гъджа! Умри! Това е като Азис прозвуча. Умри! Коя песен? Я изпей това. Gangnam Style, само че женската версия. Аре да, направи го за клипа. Аре да. За клипчето. Перфектно се чува да е. Супер якото звучиш. Аре, моля те. Виж, моля ти се. Рядко ми се случва да се моля на някой по време на клип. Да. Оооо, уби го единия, внимай! Уби го и другия! Добре, добре, вече го убихме, аре. Качи се горе, ако искаш. Да, също не, ако искаш по-вреде да се качи, да. Не, виж, спасих ти живота от две такива, аре сега изпей това много. Къде си? О, да, не ги видя даже. Аре, може да изпей го, бе. Аре, бе. Чакай, да изпей го, да изпей го и да слушам и клип. Аз първо изпея мъжката версия и после жест клип. Опа, Gangnam Style! Gangnam Style, оп, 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 опа, Gangnam Style, Majin Eta. Кое? Majin Eta, са ви, инга, джоги, мьоджа, да, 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 не ще там да си хво. Куросана, е. Куросана, бе. Айде сега ти спей женското. Айде спей женското. Айде. Айде. Аре. Ето ме и мене. О, шит! What the fuck? Знам, аз го убих. Душата ми канта.
Are, are spectru de pe Crăciun, scrie și mort. Are, are, are. Tom Cruise, molete. Îți mișe să te aprezi mai aici, e... Da. Are, spectru nu vorzi cu. Sau mai cam cu are. E mi s-a că să-și chiar ce cu pește așa. Dure. Sărdiță. Ia? Da, tu ești vești să... Vești toc să-mi sărdit fumetice. Da, mă... Nu am mă să-și prost. Znam ce nu e ca să-și prost, dar mă gândesc, ești... Are. Acum poți să te rupi, ești schilă la urmă. E dure, guleamă rău. Mă gândesc, ești schilă. Cac să-i schilă, ești schilă, ești schilă, Michael Jackson. Ești unul ta pohodka, na Michael Jackson. Mă, oameni zi la... Smehura se ca. Smehura. Ți-ai să-i smeh? И мехур. Смехур. Не то смехур, бе. Това е една блатница. Беше един розо. И се спупка. Сега бръв си на два мари и... Ама... И da, da, respect. Mor. Mor. Znam ce mor, știi mor. Da, să cățăm drept. Cum o dăm? Haide de, otvorete mi. Pomoș. Help me. Znam ce mor, dubi speș. Ai trei trebuie pe plan cum o să. Arade, șutneme na secundă, cum Dumnezeu, nu știu. Emi, nekvo ще бъде готино като за край на клипчето. Знаеш, че край на клипчето трябва да е як. Аре, бе. Ну, някой ми пише в стима в момента, бе. Десь човек. А, ти на тук е пътя. Ти там ето е пътя ли си или? Да, ара, респект, моля се. Виж колко пъти те, виж колко, виж колко пъти те помолих. Ще има ли нови гилове, бе? Не, не ти за... Добре, аре. Как те накарам да го спеш? Знам, че мога да те накарам, а не знам как. Е, забих. Пусти ма, аре бе. Аре ще да свършим скрипчето. Изпей го, изпей го, само... Е, така, само... Го кажи веднъж два пъти по толкова ще стане. Я просто мога кажеш да яре, кажи го. Опа, Gangnam Style! Gangnam Style! Няма се изхириш веднага, ще успеш. Успеш. Жена. Ай, се изхири мазно голяма работа е. Ай те ме, ее, копалета! Скачай! Опа, гадаста! Ето, каза го! Оп, оп, оп. Да, доволен съм, радвам се, че гледах този клип. Айде, чао! Лека нощ на всички на стадион Георги Аспарухов, Герена на Ми Господа, където чудеса ще се случат тази вечер. Чао!